си. Но ние нещо по-интересно, нещо по-различно, което да не се довижда сега. Не знам какъв да ни бъде сценария за проекта, но не искам да е интервю. Виждали сме го вече. Питаме ли изкуственият интелект за идеи? Не, нека сами да си го измислим, така ще е най-оригинално. Братле, тренираме се. Мислете ми опити се като крана. Чуя се дали да не почна да тренирам 7 дни в седмицата. Да, поне да те речеш. Слушай, хич не ми се влезе по математика. Кажи на госпожата, че съм отишъл да снимам нещо по модула мултимедия или друго, тя ще разбере. Айде този път. Набиране. Постоянен съм на лостовете, откакто се помня. Не мога без тренировки. Ако не тренирам, се чувствам слаб и сякаш се изморявам повече от седенето в час, отколкото от упражненията. Питаха ме веднъж, как може да се пристрастиш към нещо полезно? И аз им казах, случи се. Вече нямам проблем даже да тренирам 3 пъти дневно, което за хората е странно. Ходих на фитнес, ама вече не. Обикнах тренирането с телесна маса. Взимах и добавки, но предпочетох да я карам само с много храна. В училище едва ми издържам. Седене. Хайде, ако не лостове, поне физическото да идва по-скоро, мамо стара. Ама питат ли мене? Много хора ще зададат въпроса. А с ученето какво правим? Аз ще кажа, че и за него има време. Дай ми ти лостове. Искам да си довърша тренировката. Чувствам се в силите си. Няма да успееш до края на мерчесието. Все едно. Кажи на класната, че съм до туалетна по голяма нужда и ще се забавя. Няма да мине пак с това извинение. Ще дойдеш и мен ще ме обвинят. Не, оставам тук да си довърша тренировката. А ти ще кажеш на госпожата, че майка ми напоследък готви мексиканска храна или нещо друго и че имам такива нужди. Че трябва да остане и да се облегча. Добре. Петър Яворов е един от нашите най-големи лирици в нашата литература. Има ли някои изучени стихотворения, които си спомнят за Петър Яворов? Изучени в 7-ми клас, в 10-ти клас, в часа на синята мъгла, Две хубави очи, посветено на Мино. Къде е този път, Петър Давиде? Мексиканска храна или нещо друго и че имам такива нужди. Че трябва да остане и да се облегча. До туалетна, госпожо. Майка му с нощи изготвя мексиканско и има голяма нужда да се облегчи. Няма какво да се направи с това момче. Пише му, мисли той, не аз. Си 7. 98. 99. 100. Айде още 50 от тея. За сега. Аз съм твой разум, Петре. Дошъл съм да ти кажа, че само с тренировки няма да успееш. Трябва да си да тренираш така, както и тяло. Нали казват здраво тяло, здрав ум или нещо си там? Послушай ме, Петре, ти с ум си надарен, за да го ползваш. Само с тяло, без ум и разум, си като животните. Една качествена работа ще можеш да си намериш само с тези тренировки. Ама аз и без това ще ставам фрилансър. Няма да работя от 9 до 5. Я. Но нали за това трябва да си седнеш на замък? Имаш право. Кога пишеш думачка? Промених начин си на виждане на плеченето.
Вече 3 поредни дни без да закъснея за който да е час в себе си. Давай да влизаме в час. Ето, че се пристрастих към второ полезно нещо. И да, ще кажа, че големите бицепси са важни, но образованието е по-важно. Така че стойте в училище, учете се, но все пак вкарайте по някоя лицеве, някой клек и друго, да не се изкарвате от форма толкова много. А още 50 от тия? Не, зайби. Ще дойдеш или мен ще ме обвинят? Чакай, ти трябваше да дойдеш и само. Ще дойдеш или мен ще ме обвинят? Не, оставам си довърша тренировката, защото съм в силите си, имам желание да го направя. Не, обърках. А? Спри го, обърках. Ама аз и без това ще ставам фрилансър. Няма да... Спри го. Не мога да смееш таки. Чакай. Снимам те, човек. Бързо. Спри видеото. Готов ли си? Снимам. Вече 3 дни, вече 3 поредни дни без да се бавя за който да е час в себе си. Не знам какъв да ни бъде сценария за проекта, но не искам да е интервю. Виждали сме вече. Спри го, бърка. Чува се дали да не почне да... Спри го, че обърка. Чува се дали да не почне да тренирам 7 дни в седмицата. Тренировката си